Правила за поведение и реагиране при възникване на бедствия, пожари и други извънредни ситуации. Знаем ли как да реагираме по време на земетресение? Действия при земетресение. Най-важното е да запазим спокойствие. Защото паниката не помага. Паниката може само да ви обърка. В многовековната си история София периодично е била разтърсвана от силни земетресения. Познати култови сгради на града са били разрушавани или повреждани от земни трусове през годините. Крепостни стени, базилики и много други сгради са били силно засегнати от земетресенията. Да видим, знаете ли къде в къщата се намират най-важните неща, които трябва да вземем при възникване на бедствия и аварии? В раницата за извънредни ситуации. Браво! Създайте си комплект за бедствия с най-необходимите неща. Я да видим сега. Фенерче. Фенерче. Лекарства. Да. Транзистор. Не бе, дядо, това не е транзистор, това е радио. Това какво е? Кибрид или запалка. Точно така. А? Джобно нощче. Браво, супер. Храна. Храна. Да. Аптечка. Точно така. И личните карти. Да, и всички важни документи. Да, и всички важни документи. Да, мамо, знаем. При първия трус не трябва да напускате сградата, в която се намирате. Направете го само ако прецените, че можете да излезете на открито за около 10 секунди. Заемете най-безопасното място в помещението. Под рамката на вратата, близо до вътрешната стена, колона, под стабилна маса или легло. След първите вибрации, люлеенето се засилва. Запазете самообладание и не се втурвайте към асансьорите и стълбите. Ако сте на улицата, застанете далече от сгради и далекопроводи. Ако трусът ви завари зад волана, спрете на открито, безопасно място и изчакайте. В обществения транспорт е по-добре да изчакате край на труса в превозното средство. След преминаване на първия трус, изключете електричеството, газта и водата. Вземете подготвената раница за бедствия и бързо напуснете сградата. Слезте по стълбите. Не ползвайте асансьор. Осигурете предимство на майките с деца и възрастните хора. След като излезете от сградата, отдалечете се на открито място, най-малко на разстояние равно на височината на най-близката постройка. Окажете първа помощ, ако около вас има пострадали. Обозначете местата, на които има затрупани хора. Помогнете им, ако това е възможно. След земетресението, изчакайте излъчване на информация за затихване на земните трусове и отминалата опасност. Може да влезете в жилището си само след оглед на сградата и проверка, направена от компетентните органи. Не претоварвайте телефонните линии с ненужни и продължителни телефонни разговори. Спазвайте висока лична хигиена и не пийте вода от непроверени източници. След земетресение съществува опасност от възникване на епидемии. По време на бедствия нараства престъпността. Бъдете внимателни, пазете имуществото си. Сигнализирайте при констатиране на нередности. Нали ви казах, всичко може да бъде добре, ако сме Добре подготвени.